7 глава. Кой знае дали поради молбите на могъщия банкер и на единствения му син, или поради някакви особени причини, на младия заложник оставиха пълна свобода. Придружен само от 2 телохранители, които трябваше да го пазят от неочаквани срещи с крадци и безделници, Иваница можеше да ходи където пожелае. «Защо са така добри с мен?» питаше се учудено момчето, но скоро разбра. Те оставяха тялото му свободно, но с тънки, изкусни мрежи се мъчеха да забулят душата му и да я покорят завинаги на вълшебния град. Дадоха му стая в онази част на двореца, която бе запазена от студените ветрове на Мраморно море. Позволяваха му да слиза от императорското пристанище и да се разхожда с галерите на Василевса. Канеха го на царската трапеза, на дворцовите тържества. За пръв път той видя лицето на Исак на приема, даден в чест на унгарския посланник. «Това е голямо отличие за теб», му каза Теофил вечерта преди празненството, когато се връщаха от една дълга разходка край брега на Златния рог. Колцина са тези, които са виждали великолепието на Хризотриклиниума. Аз самият съм ходил там само 4 пъти. На следния ден недоверчивата усмивка, която непрекъснато трептеше върху устните на Иваница, се изопна в болезнена гримаса на очудване и възторг. Гледаше изтръпнал, недоумяващ. Теофил го дръпна за ръкава на новите златошити дрехи и го поведе след себе си. С широко отворени очи Иваница поглъщаше могъщата царствена хубост на Августейона. Широкият площад бе целият заобиколен от стройни мраморни портики. Вдясно се издигаше с дръзка смелост високият лек купол на Света София, сякаш огромно кандило спуснато от небето. Вляво започваше онзи приказен град, онзи скъпоценен сбор от дворци, градини, павилиони, черкви, библиотеки, галерии, тераси, бани и водоскоци, който се наричаше Свещен дворец. Насреща се издигаше строгата величавост на Сената. Между него и свещения дворец се простираше хиподромът. Любопитна навалица се тълпеше под портиките и с жаден поглед поглъщаше великолепното шествие от коне, каляски и носилки, които непрекъснато спираха пред пропилеите на двореца. В тази вълнуваща се тълпа можеха да се видят азиатци с бадемови очи, остра брада и дълги черни коси, персийци с многоцветни свилени тюрбани, узи с дълги падащи мустаци и широки носове, едри златоруси нормани, арменци с блестящи черни кадрици, хазари, българи, исландци, генуесци, сирийци. Като на сън Иваница премина пропилеите, триклиниумите, кубикулума на първата част на двореца. Наричаха я Халкия. Във втората, наречена Дафне, бяха приемните зали. 500 обширни зали се редяха една след друга в шеметно великолепие. Когато влязаха в Хризотриклиниума, Иваница за миг притвори очи, ослепен от толкова красота. Огромната зала тихо сияеше в мекия блясък на златната мозайка, която покриваше стените и сводовете. Никъде не се виждаха прозорци. Светлината, която строеше от големия стъклен купол, се ломеше в пъстри блясъци по скъпата мозайка на пода. Изкусно съчетание на бял мрамор, гладък и прозрачен като кристал. Между високите стройни колони зелен тесалийски мрамор и червен оникс се тълпяха логотети, квестори, сенатори, военачалници и чуждоземни пратеници. До великия доместник стоеше едно дребно старче с малка остра брадичка и едри надвиснали над очите му вежди. «Баща ми», пошушна Теофил на българския княз. Източната апсида, в която се намираше императорския трон, беше закрита от една златовезана завеса, изкряща в многобройните отражения на рубините,
сапфирите и смарагдите. Великият логотет извести за идването на унгарския пратеник, който седна на едно ниско кресло срещу източната апсида. Изведнъж всички се поклониха дълбоко и почтително. Иваница вдигна учудено глава. Горе, в галерията, се бе появила пъстра и блестяща жива мозайка. Жени в разноцветни туники, везани с златна и сребърна сърма, загърнати в бели мантии, закопчани на рамото с кърфици от безценни камъни. По ръцете и по вратовете им изкряха гиздила, талията им беше стегната в широк копринен пояс, от високите проломи на главите им се спущаха прозирни була. По средата, между тях, стоеше нагиздена и неподвижна като икона, дребничка руса девойка с пурпурно теменужена мантия, везана с алмази. От двете страни на ушите й се спускаха по 3 реда едри бисери. "Кое е това, момиче?" попита Иваница. "Говори по-тихо," предупреди Теофил шепнешком и добави със страхопочитание. "Това е Августата." Българинът го изгледа безкрайно учуден. "Но тя е цяло дете." Когато крал Бела даде дъщеря си Маргарита на Василевса, тя беше на 9 години. Сега е на 12. Но това у нас няма значение. По-важен беше съюзът с унгарците. Внезапна, дълбока, вълнуваща тишина заля хризотриклиниума. С бързо движение великият примикюр дръпна изкрящата завеса и пред смирено навелите се сановници се показа всемогъщият Василевс Исак, втори ангел, седнал върху златния си трон като безплътно изваяние. Двете му ръце почиваха върху дръжката на стола, неподвижни и морни от тежестта на скъпоценностите, които лежаха върху тях. Кръглите му изпъкнали очи обиколиха с безстрастна студенина ниско сведените гърбове и се спряха върху единствената изправена глава, която се облягаше върху една колона от яспис. Иваница стисна зъби, но не сведе чело. Никаква сянка не помрачи каменната невъзмутимост на Василевса. Само пръстите на лявата му ръка леко се сгърчиха в гневен трепет, стискайки знака на властта, златния земен глобус. "А на този празен престол отдясно кой сяда?" попита Иваница, като сведе глава до ухото на Теофил. "Той е отреден за Исус Христос, който всъщност е нашият Василевс. И Исак Ангел е само негов наместник. Затова всички православни са поданици на византийския император." "Това не ми беше известно," пошъпна като на себе си Иваница. "Но сега всичко ми става ясно, защо от край Рим и Цариград се борят колкото може повече държави да се присъединят към църквата им." Многосложната церемония на приема започна. Монаси с кадилници прекадиха императора и той почна да разговаря с пратеника на венгерския крал. Младият българин разглеждаше с любопитство стълбовете от зелен фригийски мрамор, големия сребърен поликандилон, който висеше в средата на залата, вратите от слонова кост, изрязани в тънка, изящна украса, великолепието на кадифетата, коприните и кожите, с които бяха облечени сановници и чуждоземни пратеници. Изведнъж той усети някакъв упорит поглед да пронизва челото му. Право срещу него, до една колона от порфир, някакъв висок, слаб човек със светло-руса брада го гледаше и се усмихваше. Малко по-късно, когато церемонията се свърши и бляскавата тълпа бавно се разотиваше, високият човек настигна Иваница, поздрави сърдечно Теофил и поиска да бъде представен на младия български княз. Аз познах веднага,
че това ще е новият гост на Визанс, каза той с широка благосклонна усмивка. Много ще се радвам, ако успея да направя стоенето му тук по-леко и по-приятно. Той не трябва да се чувства между нас като пленник. Разведе ли го вече Теофиля из нашата столица? Днес мисля да разгледаме черквите. Ако искаш, ела и ти. С удоволствие. А до вечера? Канен ли си на угощението? Да. А князът? Също. Нашият велик господар е много милостив към тебе, се обърна той към Иваница и се усмихна многозначително. А сега довиждане. Трябва да съпроводя венгерския пратеник. Кой е този човек? Попита Иваница, като проследи с поглед тънката снага на непознатия. Брат е на великия логотет. Не е лошо момче. Сега е стратор на императорската конница. Но много пилее парите. Залага на игрите в хиподрома и после жените. Край стените на кубикулума, през който вървяха Теофил и Иваница, бяха наредени чудни изваяния. Спряха пред един голям лъв от позлатен бронз. Теофил незабелязано натисна един малък лоз, скрит в ушите му, и страшен рев огласи мраморните сводове. За миг тълпа любопитни, които никога не бяха виждали чудесата на свещения дворец, се събраха около тях. По-нататък, върху един златен явор, малки птици от син и розов емайл изчуроликаха възхитителни песни. Смаян като дете, Иваница се докосваше с ръце до всяка неочаквана изненада, търсеше скритите механизми, учудваше се, смееше се. След това Теофил го заведе в параклиса на свещения дворец и с благоволение му показа светините, на които идваха да се поклонят богомолци от целия свят. Там бяха гвоздеите, с които са били забити ръцете и краката на Исус на кръста, копието, с което са ранявали гърдите му, 2 парчета от светия кръст, туниката, с която е бил облечен по пътя за Голгота, трънения венец. В едно шишенце от кристал се тъмнееше нещо. А това е част от пресветата му кръв, каза с благочестив трепет Теофил. Но други мисли се нижеха под челото на Иваница. Щеше ли Господ да отнеме благословията си от града, който пазеше толкова скъпи светини? Ромеецът го изпрати до Влахерна и обеща да го вземе след обед, за да разгледат града. Когато се разделяха, Иваница сякаш долови някакъв особен поглед между Теофил и телохранителя. Но може би и така му се беше сторило. Желязната решетка с трясък се затвори зад него и юношата внезапно се почувства сам, нещастен и изоставен.